Владо, посрещаме по шампионски. Мисля, че по-голяма емоция от това трудно може да изпиташ в момента. Да, щастлив съм, наистина много хубаво посещане, много приятно съм изненадан. Благодаря на цял Троян, на цяла България за това хубаво посрещане, на федерацията, разбира се, и на всички хора, които са дошли. Сигурно изпускам някой, но не мога сега в момента да се сетя. Какво ти е в главата в момента? И в момента ми е щастлив съм първо, че съм на родна земя, понеже не съм се прибирал от близо 5 месеца и така доста тежък сезон беше за мен, но радостно е, че се получи този резултат и така мога да кажа, че той ми спаси така сезона и бъдещето за напред. Колко тежи този медал, като усилия, като всичко, което сложи? Много тежи, както казах. Това, което виждате, че пристигнах, това е моя живот последните 15 години. Всичко е събрано в един сак и няколко кълъфа за ски. Много, много усилия и труд. Просто това е. Щастлив съм, че се получи, защото много спортисти не могат да им се получи цяла кариера. Аз съм радостен, че имах късмета и европейски шампион да стана и сега и този медал от световно. Може тези резултати да станат постоянство или по-скоро ще бъдат случайност? Винаги могат да станат постоянство, разбира се. Биатлона обаче не е като всички спортове, малко по-различен е. Постоянството е доста трудно, много малко хора са го правили в света, но се надявам на, аз съм показал така на най-главните състезания, че винаги съм бил в, мога да кажа, добра форма. Просто няколко години подред ми се изтърваше медала и на Олимпиадата миналата година също имах шанс за много предно класиране. Просто такъв е българ спорта, биатлона и един изстрел ме отделяше от медала и сега се получи. Няколко пъти имаше възможност за по-добри класирания. Защо обаче на този етап от кариерата чак? Не знам, както казах, така се случи. Не знам, някои спортисти нямат късмета дори и към края на кариерата си да постигнат успех. Аз за щастие имах този късмет и не смятам, че ми е края на кариерата. Все още има какво да покажа. Имам още поне 2-3 години пред мене и смятам, че ще покажа все още някой висок резултат. Означава ли това, че можем да се радваме и на Олимпиадата в Пекин? Може да се каже, да. Стига да съм здрав и всичко да е наред с финансиране, с федерация, така да се разбираме и да вървим в една посока. Доста е вероятно да участвам на Олимпийските игри. Треньорската колаборация работи ли с тандем и с трети треньор на помощ този сезон? Да. Както казах, и европейската ми титла, и доста класиране, които се разминавах така от световно първенство, значи говори. Просто има какво да се желая винаги. Може да се подобрят някои неща, но това бъдещето ще го покаже и ще видим какви промени ще следват. На жаргон казано, намери ли цаката на новата пушка, на новия доклад? Да. Има някои неща, които трябва да ги осмисля още. Може би имам някои отговори за лошия ми сезон без световното първенство, така го изключвам. Но това са вътрешни неща и трябва да ги анализирам още малко. Може би да, новата пушка, твърдото голямо желание за да се получи. И така, може би малко стрелях повече отколкото трябва и това ми изигра лоша шега. Кога си на тренировка? Утре сигурно? Утре сутрин, да. Утре ще отида да тренирам малко. Все пак имам още и държавно първенство, което все пак защитавам цветовете на клуба си, на Ях Стоян, и трябва да се подготвя и за него. Даре, бил сънува ли български кошмар? Надявам се да сънува и за бъдеще да сънува все повече. Така, знае на доста години и той сам ми каза на гражданието, че не е изненадан. И Пайфър също, и той така сподели, че е очаквал този резултат и доста така мои противници се чудиха, че що толкова късно наистина се получи този резултат, но така е било писано. Защо толкова късно? Нямам обяснение. В България, за съжаление, явно стават малко по-сложно нещата и малко по-бавно, колкото ни се иска, но това е. Тук сме родени, обичам България и никога не бих я сменил за друга държава.